Възможно ли е да отпушим артерия без нито един разрез, само през една малка дупчица от игла? Днес това е стандартът в съвременната медицина. Днес ще ви разкажа за ендоваскуларните методи, балонна пластика и стентиране. През малко обождане, обикновено в слабините, ние влизаме в самата артерия. Под рентгенов контрол достигаме до мястото на запушване и първо използваме специални балони, които раздуват стеснението. Балоните могат да бъдат стандартни, режещи, покрити с лекарство, което пречи съда да се стесни отново. Ако съдът не остане отворен след балона, поставяме стент. Това е малка метална мрежичка, която действа като скеле и държи артерията проходима. Стентовете биват саморазгъвни или такива, които се раздуват с балон, покрити или голи. Какъв стент ще използваме, зависи от анатомията на пациента и състоянието на заболяването. Резултатите стават по-добри и възстановяването е светкавищо. Често пациентът се прибира от дома още на следващия ден. Трябва да сме честни обаче. Това не винаги е перманентно решение. Чуждото тяло в съда и прогресията на атеросклерозата понякога изискват повторна намеса след време. Чували ли сте за стентиране на периферни артерии или познавате ли някой, който е преминал през такава процедура? Напишете ми в коментарите. Ендоваскуларните методи са бъдещето, но те имат своите лимити. Понякога артерията е толкова калцирана или е била толкова дълго време запушена, че иглата не е достатъчна. Тогава на помощ идва класическата отворена хирургия. Съдовите хирурзи трябва да владеят и двата метода, за да постигнат целта, а именно спасяването на крайника или органа. В следващото видео ще ви покажа какво представлява байпасът и пач пластиката. Ако темата ви засяга, линковете са в описанието.